Една година след началото на нашето предаване, аз трябва да направя една равносметка за това, кои неща формираха и сякоха моя мъжествен характер. Нали, Георги? Да. Благодаря ти. И още по-мъжественото тяло. С много труд го изсякоха. Ще ви разкрия откъде се взе този гранитен профил и още по-гранитната мускулатура. Да не показвам в момента, защото ще разстроя. Много го изяде като малък. Както и да е. Ще ви разкрия кога станах истински мъж. Три са личностите, които са ме формирали като такъв. Първият е моя батко, бате Арни Шварценегер. От него се научих да говоря лаконично, да казвам точни думи на точното място, например, Hasta la vista, baby. Колко жени са чули тази моя мъжествена фраза или пък I'll be back. I'll be back. Колко жени са ми го казвали? Другия ми личностен кумир е Силвестър Сталон. От него научих, че в живота трябва да се боря като Роки, а с Годжи да се държа като Рамбол. Както и да е. А третата личност, която остави неизлечими следи в моето съзнание и заради който оставих неизлечими пари в местната видеотека, ще ни гостува тази вечер. Нашия гост е въплъщението на американската мечта от белгийски происход. Той е безмилостният боец от кървав спорт. Той е унищожителят от универсален войник. Той е неуловимият герой от трудна мишена. Дами и господа, посрещнете Ченгето във времето, авантюристът от приключението, уличният боец Жан-Клод Камил Франсуаз Ван Варенберг или познатия по цял свят екшен герой Жан-Клод Ван Дам! Добър вечер. Good evening. Щастлив съм, че си ни на гости тази вечер. Искам да ти представя нашата преводачка Мариана Хил. Искам да ти кажа, че ние сме ти големи почитатели на теб и на твоите филми. В момента те гледа цяла България. И съм сигурен, че много хора се радват за това, че си на гости в България и че си тук. И имам една молба. Просто искам да се уверя, че си ти. Дали може да ти пипна? Той е, уважаеми зрители! Той е! От доста време си в България. Харесва ли ти страната? Love it. Много. А не се ли чувстваш малко българин? I've done two movies here, so... Два филма съм правил тук. Don't you feel a bit Bulgarian? So I spent lots of time here and the people in Bulgaria are wonderful. Много време съм прекарал тук, хората ми харесват много. The question was, don't you feel a bit Bulgarian now? Yeah. Чувствам се българин. Много от холивудските екшен герои знам, да речем, за Брус Уилис или Мики Рур. Младежките си години са били наистина лоши момчета. Ти къде израсна и какво беше твоето детство? I was a very good boy. Много добро момченце бях аз. Например? Ако може да ми даде пример за някаква добра постъпка, младежка, да речем, превела е баба през улицата или нещо такова. Всъщност, съм го правил и това. Моя баща ми даде добро, осигури ми добро образование. И започнах да играя карате, като бях на 11 години. И още от млад започнах да се занимавам със спорта. И добре, имах късмет, като бях млад. Как си реши да отидеш в Америка? How did you decide to go to America? To the US? At the age of 16. На 16 ми хрумна. I wanted to become, исках да стана актьор. An action star. И да играя в екшени. Да стана звезда в екшени. И как се случи това? So how did it happen? Интересно ми е, защото аз също имам такива намерения. I have the same intentions myself. Просто не съм на 16, но... I'm not 16, but I have the same intentions. Просто бих искал да се засиля и да отида в Холивуд и да ги разбия всичките. И ми е необходимо малко съвети просто. And I need some advice from you. Да. You can be the Yul Brynner. Може да бъдеш Йол Брюнер, примерно. Благодаря. But
Обаче, когато имаш някаква мечта в живота си и много повярваш на тази си мечта, с така много убеденост, и започваш да си казваш: благодаря ти, Господи, за това, че ми се сбъдне мечтата, преди да ти се е сбъднала. Става. Бавно и полека нещата стават. Всъщност, между другото, първият път, като се запознахме, някъде в ресторант беше. Да, в ресторант. На един същ ден, рожден ден. Да, между другото. На 18 октомври, не? Да, точно така. Аз четох това. Да, да. Искам само да разкажа. Искам само да проверя и аз сега. Един човек, когото срещнах в ресторанта, много така подскачаше, радваше се нещо, веселеше се. Да, искам да видя дали е истински той е човек, дето срещнах в ресторанта. Да дойде ли да те питна да си истински? А, си това, бе! Всъщност, четох в една книжка, на коя дата кой е известен човек е роден. Беше при около 7-8 години. И гледам аз скромната си дата, 18 октомври, везни, уравновесен, готин, симпатичен, неженен, мога да ви кажа някои други неща за себе си, едва не е толкова важно. И чета аз, кой е роден на моята дата? И от известните Жан-Клод Ван Дам. Викам си, хубаво е, че един машкар е роден на моята дата. Значи и аз мога да взема от тия качества и да кажа, аз съм мъжествен тип, след като двамата сме родени на същата дата. Убие ме, въобще не съм вярвал, че се запознаем. На рождения си ден бяхме маса до маса, да разкажа за нашите зрители, и донесеха две торти. Да, и господин Ван Дам се заинтересува, кой е другият рожденник, и като видя този красив българин, просто улемя. И веднага се запознахме, просто така се случи. Радвам се, че сме родени на същата дата. Аз съм чел също, че големият продуцент Менахем Голанд е забелязал, защото пред него си направил шпагат на два стола. Така си му направил впечатление. Това е истина ли? Ми да. Това е хубаво. Само, че говорих с много хора в Лос-Анджелес. Говорих с продуценти, режисьори, звезди. И един ден гледам един продуцент, Менахем Голан, излиза от ресторант. И му направих една демонстрация на улицата. And that's why he gave me a card. И той ми даде картичка. And the next day I was in his office. На следващия ден му бях в офиса вече. But then it was very Обаче, много трудно стана оттам нататък, защото той ме накара да седа и да вися цял ден в офиса. Той е отвънка, т.е. And I was listening to him on the phone. И слушам как говори по телефона, защото от среща в среща влизаше непрекъснато, имаше много работа. И седа и чакам 1 часа, стана след обед 2 часа, 3 часа. And I said, this guy like to sell. И казвам, той нещо иска да продаде. Той е като бизнесмен, така се държи. So when I came in the и като влязох в офиса му, I start to talk about и започнах да му говоря за разни неща, живота ми, за това, че искам да стана звезда, филмове. Like той ме гледа и вика. And I go, okay. Викам, добре. I need some help. I need трябва ми помощ. Трябва някой да ми даде рамо в тая държава. I'm very inexpensive. Няма да ти струва много пари. Ще направя без пари филм, ако трябва. И ти ще спечелиш много пари от мен.